Небесни Отче, благодаря Ти, че Ти си Бог на мира, че Ти си моята крепост и убежище. Приближавам се към Теб в този момент, търсейки Твоето присъствие и утеха. Моля Те, обгърни ме със своята любов и изпълни сърцето ми с Твоят мир, който надхвърля всяко разбиране. Нека Твоя дух ме води и успокои, независимо от бурите, които ме заобикалят. Боже, аз признавам, че често допускам тревогата и страха да владеят сърцето ми. Прости ми, че не винаги се доверявам напълно на Теб и на Твоето Слово. Аз изповядвам всичко, което ме отделя от Теб, и моля Твоето присъствие да пречисти сърцето ми. Нека Твоят дух ме води към